трети епизод от поредицата Менеджер мод отбора на Ливърпул. Сега ще видите от тези мачове. Дани Уелбек все още контузен, не е много добре. Рахим Стърлинг ще вземе неговото място тук по фланга, а Аубамеянг ще води атаката ни. И да се представим добре в този епизод. Сега ще видите какво точно се случи. Първият ни матч срещу Уилън Атлетик за Висшата лига. Виждате сега двата състава. Излизат водени от своя капитан Жосе Родригес, тъй като Стиви Джи все още е контузен. Виждате и капитанът на Уилън извежда своят състав. Класирането до момента на четвърто място сме. Прекрасна възможност имаха тук Уилън, но пропуснаха. А сега имахме още една лоша новина. Дани Лагер са контузии. Просто това с контузите е много зле. И Дани Уелбек и Стивен Джерард, сега и Дани Лагер. Тук обаче имаха прекрасна възможност, където Нури Шахин опита някакво центриране, където Аубамеянг стреля. И късмет тук за Уилън. Уфър сега Жосе Родригес центрира тази топка. Нищо не се получи. Дори възможност за контратака на състава на Уилън, която няма да се получи. Джоао опитва изстрел. Нищо сериозно. И да, края на първата част, 0-0 завършва тя. Отново възможност тук и ето, че повеждаме в резултата. Аубамеянг в 59-та минута вкарва за 1-0. Отново тук много добре се освободи Аубамеянг, успя да стреля и никакви шансове за Ариел Хапси. Тук отново възможност имахме и 2-0. Нури Шахин 63-та минута просто добре се представяха на защита, но в последните 10 минути просто ги съсипахме от атаки и нямаше как да не вкараме и второ попадение. Тук смяна ще направих. Жосе Родригес го изкарвам и вкарах тук, не съм сигурен кой беше, ще видиме. Сусу. Отново възможност тук имахме в 89-та минута, където Уизаха подаде към Сусу, изстрел, след което нов и нищо. И да, край на матча продължаваме с 2-0. Един добър матч, можем да кажем. Сега сме на следващия матч срещу Рединг, които са някъде по-надолу в таблицата. И тук веднага имаха възможност още в третата минута, където центриране на нищо опасно за Федеричи. Тук отново имахме възможност за хат центрира нищо опасно отново. И ето, че поведохме тук в 14-та минута след гол на Аубамеянг. Казва това момче, че трябва да бъде титуляр, просто няма какво да си говорим. В много важни мачове вкарва, тук прекрасен гол вкара той. И да, сега ще ви покажа тук, че нищо не съм пипал в настройките. Виждате сами. Тук отново имаха възможност в 16 минута, където Рахим Стърлинг центрира. Справи се обаче защита този път на Рединг. Дори имаха възможност за контратака тук, Погребняк не се справи много добре. Шкърта успя да отнеме. Сгреши той в пас в последствие обаче. Извинявам се, че съм по-унил така. По-унил говоря. Но просто съм малко болен и няма как да се вдъхновявам, така да се каже. За което да ме извините. Сега за Ха, тук нищо. И да, ето че тук една от неговите възможности за Рединг, където Ли Джерард пропусна невероятна възможност само срещу Батария. След което ни отговаряме на това в 45-та минута, където Рахим Стърлинг атакува. Нищо отново не се получава от това центриране. Сега всеки момент ще да се свърши първото полувреме. Да, края на първото полувреме водим с 1-0 след гола на Аубамеянг, където че Аубамеянг вкарва и втория си гол в 48-та минута. Просто невероятно момче е това. Отново много добре овладя тук, успя с много премерени стъпа стреля и 2-0. Тук възможност имаха Рединг в 58-та минута, където удари прекрасно спасяване на нашата Рейна. Тук суматоха. Все пак се справяме. Отново възможност тук за Рединг имаше.
Нищо, ето че Лиджи Рут бележи 82-та минута. След грешка в нашата защита. И връща Рединг в матча. Сега ще видите повторението. Ето отново тук, виждате, Шкърта мисля, че беше човекът, който не бе опазил. Ето че Рединг се надъхаха тук и имах още една прекрасна възможност. Все пак защитата ни се справя. И сега отново възможност за нас. Рахим Стърлинг тук сам също Федерич ще излезе да видим какво ще направи той. Нищо отново. И отново възможност за Рединг. Доста се надъхаха те в последните минути. Дани Гатри към Дейвид. Той за Гатри. Добра игра на защита. Отново възможности имахме тук. Стърлинг водя много добре. Насочи тук добре топката на право в ръцете на Федеричи. Ето че край на матча. Уважаваме 2-1. И се прехвърляме на следващия матч, който е за купа. Виждате, излизаме с резерви само. С резервния състав излизаме срещу Питър, което че повеждам още в 6-та минута. Даниел Пачеко вкарва. Грешка в защитата още на Питър Бро в първите минути. И виждате какъв гол. Отново тук възможности имахме. Асаиди. Справиха се тук Питър Бро обаче. Личи си, че са от чемпионшип. Виждате каква безобразна игра защита просто. В този момент отново не се справят по най-добрия начин. Все пак няма второ попадение. Ето че в 32-та минута Даниел Пачеко бележи второто си попадение. Просто никаква игра не показва до момента Питър Бро, а нашият втори състав показва невероятна игра. Видяхте какъв гол от много далече на Даниел Пачеко. Отново ще ви покажа, че не съм пипал нищо в настройките. А всичко си на 50. И ето че край на първото по време, водим с 2-0 съвсем спокойно, без никакъв натиск от Питър Бро, нямате толкова атаки. Тук отново възможности имахме. Къде изпратя се и тук и той не знае. Заха дори не успя да я овладее. Ето че отново имахме възможност тук, спасяване на вратарят. И да, край на матча побеждаваме 2-0. Надявам се епизода да ви е харесал и очаквате следващия, в който се надявам да съм по-добре, да не съм толкова болен и да съм по-мотивиран. Чао!